госпожица Миткова. В момента се разкарваме, отиваме до тях да се преоблечели, какво ще правите там. Виждаме още хора, вижте коли, хора, вижте какъв хубав град имаме, малко е порутен, ама няма значение. Той е град, ама цел, ама няма значение. Какво да го снимам този хотел? Той не мяса на нищо, мамо да. Да, защото блока мяса. Блока мяса, виж какъв е хубав, виж, да, виж, къде е боята? Той е порутен, какъв боя, бе. Къде, бе? На втория етаж няма боя, бе, това е изолация, бе. Момиче, ти образована ли си, бе, момиче? Госпожица Миткова, сега, отговорите ми на един въпрос. Как си днес? Кажете ми, ако има някой зад мене, не се блъсна. Чакай, братче да е зад мене, знака. Как си днес? Какво правите? Ще да се блъсна в братчет ми. Знака, малко съм високо, затова ми е братчет. Вижте какъв хубав ход. С метални врати. Никой не мога да влезе вътре, освен Хълк. Защото е зелен. Аз влезнах, защото съм Хълк. По-скоро, защото ти отвори. Не, защото съм Хълк. Ще да влезна през джама. Защото мога да се катеря, аз съм Спайдърмен. Да, на първи етаж. Да. Аз съм Спайдърмен, мога и на 8 етаж да се кача. Спайдърмен в себе. Абе, идете, бе. Да, в едно. Аз съм хибрид. Спайдърмен у Хълк. Вие сте с червени краища на косата. Браво на вас, браво на вас. Нали знаеш, че този клип влиза във Фейсбук? Така си днес, госпожица Миткова? Не цъкри. Здрасти. Здрасти. Как си днес? Какво правите? Вървите, добре. Знам какво ще кажете, все пак аз съм Сайлас. Тишина в залата. Аз съм Катрин тогава. Окей, Катрин. What are you doing? Why? I know that you said... Подявалите, плетох се езика. Какво? Ще чакаме да се сечиш. You know that my thinking... Не мога да си кажа лафа да му ема майката, не знам английски. Да, знам какво мислиш. No. Нали знаеш, че аз не мога мисля? Можеш. Не мога. Можеш. Прекалено съм тъп, за да мисля. Можеш. So what are you doing, Catherine? What? Вещер си. No, I'm not. Далече. No. Close. So, where are we going? Към нас. Why are you speaking Bulgarian? Ти да го разбираш. Oh, Защото съм учи да го yeah, you're Bulgarian. Да, точно. Yeah, you're a Bulgarian. Catherine Pierce is Bulgarian. I don't know. Where is your child? Какво ще аз тебе питам? По-далече. Fuck you! I have a Wi-Fi connection. Where is it? So where is your child? Where is your child? Откъде не знам, някой ми го взе. English, please. Няма. I'm not a Bulgarian. I can't understand you. Абе, разбираш ме. No, I can't understand you. Да, затова ме отговаря. Shut the fuck. So where is your child? Tell me. Tell me, Catherine, where is your child? She's a traveler, right? She is. Are you fucking kidding me? You don't know your child? Знам го, бе. No, you don't. You don't know that she's a traveler. Are you sure? Да. Okay. Знаеш ли кога е хубаво? Окей. Това кефи обаче, че те да говоря така с мен. Okay. You know that that movie is going on Facebook, right? Окей. Why? Просто го спри. Какво качвай? Why? Така. You know that I'm awful. Защото вървя. Why are you walking? Fly! You're a vampire, for God's sake! Вие можеш и да тичам, нали? Бързо. Yes! Run! Да. Run, Catherine, run! Or I'm going to call Klaus. Съм ти куче. I'm going to call Klaus. She's going to hunt you down. Oh! Клаус го нямам. A car! Той може да излезе в Mystic Falls или къде беше. Klaus? Чакай, да оригинала с къде беше? The originals? I don't know. I don't watch that kind of stupid shits. Добре, там. Някъде си там. He can walk in Mystic Falls. He can... Нека примеси другаде в нещо, пак с ма беше. I don't... Ти ще разбираш ма. No, I can't understand you. Да, ми отговаряш. No. Не мисля, че в мен... What are you saying? I can't understand you. Talk in English. Please, I can't understand you. Come on,
Catherine, I can't understand you. Don't talk in Bulgarian, don't cover the camera. Oh shit, I spit on the camera. Listen. No. So, Catherine, where are we going? Oh, yeah. Не знам, как потом питаш. Yeah. I'm an idiot, so don't обръщам внимание. Обидаш ли? Даже можеш да говориш на български. No, that's the only sentence that I know in Bulgarian. It's really stupid, but yeah. Що можеш да ме разбираш, означава, че трябва можеш поне малко да говориш. What are you saying? I can't I can't Само understand you. разбираш и сега вече. No, I can't understand you. You can. No, I can't. No, I can't. Come on, let's play Kent. Are you fucking kidding me? We're walking for 5 minutes. We're so fast. Oh, people. Okay. Oh. I'm going to blast this travel post. I'm going. Why? Why? You know that I'm a man and I'm going to upload it on Facebook and on Twitter and in every social network in the world. What? Come on! I can't understand you. Tell me why. Почва да пееш. No. Cause I'm an idiot. So, Catherine, how are you? Where's your child? Откъде да знам? She's a traveler, right? Why? Okay. Okay, we're going to turn left. There's some cars that are going to hit us. Аз видиш в Фейсбук на всички къде живея. No, I'm not going to record where are you living. Just the building, right? Можеш да го спреш тук. Why? Защо не спреш? Okay, that's enough, guys. She's not going to tell us anything about she's dollar. What was her name? Who? What was her name? Откъде да знам? Нищо се сдобеше. Are you fucking kidding me? You don't know the name of your child. Не знам, че момиче това не But she's a traveler, right? Who? She's a traveler, right? Да. Are you fucking kidding me? Okay.